Модерни технологии при събирането на реколтата. Край дунавска Добруджа за първи път започват да използват хидравлични платформи за бране на плодове. Високата част на дървета остава неприбрана, нали сами виждате, и това ни улеснява да приберем и по-добрата, по-качествената продукция, която е на върха. Нали. Освен да се движат между редовете, платформите могат да се вдигат и смъкват, което ги прави удобни и за други овощарски операции. Резидба, бране, това си е напълно нормално за нашите условия. Нали. Това повече не ни трябва. И зимата ще ги ползваме, и лятото. Смятам, че е удачна покупка и ще се оправдаят средствата. На барачите пък вече не се налага да се качват по дървета и стълби, което е не само изморително, но и опасно. Да не взема да падна от стълбата само. Все едно си на терасата и си гледаш през терасата и си береш черешката. Много удобно е. Подига се нагоре, първи, втори етаж може. След черешите, платформите ще бъдат използвани и за прибирането на кайсиите след около 3 седмици.